едно момиче ми подари рисунка с моето име, само че с измислена азбука, някакви такива неща. Изключително беше много забавно. Не, дай сега да ви... После. Ай, моля, бе! Добре. Днес се научих да рисувам върху стъкло, те ми показаха и си разменихме ни подаръци. Това беше най-позитивна насока, най-хубавото преживяване за деня. Останете с финалистките в пътят към короната и децата от СОС детско селище село Дрени след паузата, защото предстои турнир по футбол, поядисване на яйца и една много специална изненада. Вие сте с Мис България пътят към короната. Днес 13-те финалистки прекарват един ден в СОС детско селище. Преди рекламите момичетата разгледаха къщичките, раздадоха автографи и получиха много рисунки за спомен. Сега вижте как хубавото време провокира момичетата да се включат и в игра на футбол. Предлагам първо да се следим как ще играем, на какви отбори. И предпочитам така, ми са по-добре да играем момичета срещу момчета. Ами аз предавам, че много силно ставаме. Ема вие ще играете по-леко, смисъл няма да се бутаме така по-внимателно. Аз ще са на врата. Аз ще ние къде нападаме? Вие ще нападате на там. Аз ще съм там. Ако можете да вкарате. Готови? Готови ли сте? Наша топка! Аре, вън от центъра. Айде, давайте! Аз първо се опитах да поиграя малко футбол, но тъй като не съм играла американски футбол, то по-скоро приличаше на ръгби, се отказах, за да не бъда една посинена миска. Много се забавлявахме с децата. Някои ритаха футбол, други скачаха на въже. Аз играх малко баскетбол с тях. Царица, Маргарита, Тенджере, Капак, Пух, Пух, Пах! А ти чака? За своите гости днес, децата бяха приготвили една специална изненада, която истински развълнува нашите момичета. Раз, два, три, четири. Търмбуките бяха много интересни. Супер много се зарадвах, когато ги чух, докато ги гледах, с удоволствие се наслаждавах на тяхната музика. Бях направо удивена, много им се радвах. Те бяха едни стъжени свинчета, които се раздаваха с цялото сърце да не впечатлят. Беше голяма изненада и даже ми се искаше по едно време и аз да пробвам да видя дали аз ще успея по някакъв начин да се справя. Даже по едно време на крака малко и така се опитвах и аз нещо да направя, но не знам доколко ми се получи. Те бяха супер сладки, имаха някакъв уникален синхрон, само как си подаваха някакви фразички и се разбираха точно кой какво да прави. Много беше хубаво. Мисля, много добри бяха. Просто много, много ме зарадвах. Да.
Аз очаквах нещо много по-детски, защото обикновено детските представления са повече да радват родителите, да радват хората. Тези деца наистина толкова деца на едно място с таланти. Много беше хубаво и наистина много ни зарадваха. Не просто да се усмихваме, защото са деца, да им се порадваме, а защото наистина имат талант и беше много хубаво. Вижда се талант на всяко едно дете. И са умни, и са забавни, не знам, всичко прекрасни са. Вие какво правите след училище? Идвате ли тук да си играете? Да. Ми, аз, в принцип, обядваме и вече отиваме да си пишеме долу домашните и след 4 вече отиваме да играме или футбол, или отиваме на тенис. Аз видях, че има... На шах турнири. Можеш да играеш шах? Да. А кое ти е любимото от всичките тия неща? Ми, тенис. Трябва да ни научиш. Аз не мога. И аз не мога. Трябва да ми покажеш. А тук с какво друго се занимавате, освен с тези неща? Смисъл? Не, има различни извънкласни. Аз... яздя, ако не. Сериозно? Къде има тук за яздене, ако не? Не, ние в Перник ходим. А всяка седмица? Да, всеки петък. Супер. Особено момченцето. Той е супер щастливо, супер доволно от целия си живот. Разказа ми как, нали, става за училище рано, след това бърза си напише домашните. Повечето деца на неговата възраст седят изцяло пред компютъра, докато те не са така. Те рисуват, играят шах, футбол, баскетбол, тенис. А вие какво искате да учите, като отидете в София? Аз искам да влезна в Мария Луиза. А ти? Или още не си решил? Ето още малък. А що точно в Мария Луиза? Някакви профили? Това е моден дизайнер. Супер. Ето кой ще ни прави роклите? Ти ще ни обличаш след време. Можеш ли да готвиш нещо? Се научиш, а? Да. А кое ти е любимото ядене? Мусака. И ние много обичаме. И аз обичам. Аз още в първите си разговори се изумих колко... разумни са тези деца. Аз първите думи, които им подадох, бяха да ги разговоря, да ми кажат нещо за себе си. Когато те си отвориха устите, аз се изумих. Те говорят като големи хора, осъзнават нещата точно както са ни абсолютни реалисти. Аз не можех да повярвам, че слушам деца. Аз смятам, че тази липса може би при тях ги амбицира още повече ги мотивира. Имат желание да учат. Това е най-важното, че имат желанието, защото знаят, че това е пътя към успеха за тях. Имате ли свободно време, в което вие да решавате какво да правите? Да. Да. Вие какво най-много обичате да правите? Аз да играя баскетбол. А, да гледам телевизия. Или пък да излизам навън. Баскетбол. Виж колко време сте тук. Аз сега ще правя втора година. Аз трета. А преди това? И аз бях също една година в дом. Два дома една година се редува. Минал, като бях в дом. И как добре, е щастливи ли сте сега? Да. Имаме се много приятели. Дойдохме, но супер много се забавлявахме. Едното от децата много веднага просто си му дойде отвътре и каза: да, аз съм много щастлив, живея тук много добре. От друга страна пък момичето си замълча и не пожела нищо да ни каже. Предполагам, че има и такива деца, на които им е по-трудно. Как се казвате? Аз се казвам Зори. Аз се казвам Боби. И си като ми имах Борис. Вие случайно брат и сестрица ли сте? Да. Да. Като си приличате. На колко сте години? Аз съм на 10, трети клас. Аз съм на 12 и съм в 5. А Зори, твоя батко слуша ли? Понякога ме ядосва, понякога ме слуша. А вие в една къща ли живеете? Да. В едно семейство? Да. И харесва ли ви семейство, в което живеете? Да. Мама ми харесва, защото мама, тя е СОС майка, мато ние казваме мама, защото тя се грижи за нас. Тя как се казва? Мама Агнес. И вие много я обичате? Да. А вие ядосвате ли мама? Понякога. Понякога не спазваме правилата. То не може да
човек сме да е безгрешен. Така е, вие сте деца. Мая, кажете, какви са тези правила? Ми зависи за дежурството, управене на стаята, учене, зависи в... Зависи какво ни каже мама, ако ние не го изпълниме както трябва, съответно има наказание. Какви са те? Ми по принцип сме без телевизия, защото всички от нашата къща се, почти всички, не могат да кажа точно, се вълнуваме от телевизията и компютъра. През повечето време си мислех как всъщност тази жена успява да ги възпита по този начин. Как независимо, че се грижи за 6 или 7 деца, те мислят, държат се и разсъждават като много по-зрели и големи хора. Аз се останах и направо бях впечатлена, потресена от начина, по който те се изразяват. Те сигурно бият по начин на изказ мои връстници. С колко още деца вие живеете? С още три. С още три? Къща и те са момчета. Момчета? Ти си единственото момиче? Да. Ти не се ли чувстваш така малко изолирана между момчета само? Ами не, защото аз имам мои занимания и не се чувствам така изолирана. Забавно ли е да живеете на едно място с толкова много деца? Да. Да, защото всеки път може да си организираме игри, играеме заедно. Имате ли си най-добри приятели? Даже ви сте брат и сестра, обаче предполагам не сте постоянно заедно. Аз имам най-добра приятелка, но нея я осиновиха и вече е във Франция, но още се чувам с нея. Така ли? Как се чувате? Ами по скайпа тя ми сяда ми и си говориме. И всъщност, когато аз си говоря с нея по скайпа, малко ми говори на френски, аз не разбирам, малко ми превежда. А вие учите ли някакъв език в училище? Да, английски. Английски, да. Аз ходя и на допълнителни уроци. В една школа допълнителна, в Дупница. А ние видяхме, че ти си много добра на тарамбука. От колко време се занимаваш с това? Ми от тази година започнах. Нова съм в тарамбуките. Ти като си нова, защо тогава аз не доколкото видях, ти започва се да... Мисля, ти водиш останалите. Ами защото аз най-помня неща, парчетата, които трябва да свириме, другите се объркват. И затова мене ме... На мене ми казаха, аз да водя. Значи ти си най-добра от всички. Не, не искам да ти кажа, че всички други деца, като започнахте да свирите, и те посочиха и казаха, ето тя е най-добрата, гледай, а тя ги води всички. Така че трябва да си много горда с себе си. Браво на теб. А ти с какво се занимаваш? Ами най-много с тенис на маса и най... Което ми харесва е футбола. Футбола? Да. Супер. Кой ти е любимия футболист? На кой искаш да приличаш? На Кристиано Роналдо. Е, може да станеш по-добър? Не знам. Все пак той е английски футболист. Или знаеш, че трябва да вярваш във всяка една твоя мечта и колкото повече вярваш, толкова по-скоро тя ще се сбъдне? То специално за това не мисля, че има значение от коя държава си ти, ако си талантлив. Искаш да го постигнеш, какво значение има това? Ако си толкова добър, колкото се страчи на тарамбука, ще станеш като мил. За какво мечтаете? Ами аз мечтая да стана футболист и да мога да, когато имам семейство, да мога да си се грижа за тях. Моята мечта е най-вече да съм известна, защото всички могат да ме гледат, естествено. Ай, това за мен е много хубаво нещо, да си известна, въпреки че трябват много усилия. Ние ти го пожелаваме, а как мислиш да осъществиш тази твоя мечта? Ами, не съм мислила наскоро, но... Ще искаш да станеш манекенка, певица, политик? В принцип певица. Може да пееш? Не е много хубаво, но се упражнявам. О, момиченцето беше невероятно. Аз такова държание от тя е трети клас, наистина не съм очаквала, че може някое дете да има. Така говореше, толкова мечти имаше, прекрасно дете.